Почваме от IBIT-а. То гап става активен, макар че за мен се бори и Bull Gap, но кое значи не е задължително веднага да го вземат. Обаче едно събитие това нещо ще го вкара в този рейндж, който в момента са открили като потенциален за момента, което само да вметнем тук от последното видео, тъй като той е правен преди 3 месеца някъде. Вие знаете, говорим за основните полове тук. Вечерта навлезна, това сме гледали на лайв, тъй като това е малко преди вечерта, да не съм паник бутона, говорим до 60к. Където трикна доста хора, от тази гледна точка, че нали, чакат някакъв дълбок бер и така нататък. Нали, много пъти сме си говорили, още миналата година съм ви обяснявал, за мен дълбок бер няма, има изцяло рейндж, по-голям и по-малък, което е нормално. Тази година до лято ще бъде значително в тази посока. Те вече изпълниха един такъв по-голям рейндж в видеото от вчера, ще видите нали, какво сме говорили. Реално те влизат, как тогава откриха един пул по-надолу, т.е. в около голдена, малко под голдена всъщност, защото мисля, че беше 60-61. За паник бутона, вече оттам нататък това, което дръпнаха, това, което говоря тук и всъщност за този пул 8490, сега вече почва да го гонят, макар и 2 месеца по-късно, тъй като имаше нали, други събития през този период, знаете, Иран, нали, всичко свързано с войната и така нататък, на Тръмп всичките му прости и така нататък. Тези игри, които те си играят, то е нормално това нещо да се разтегли във времето, нали, дори се очакваше доста повече нали, да падне от много хора. За мен това е въпрос на абсорбшън по нивата, т.е. като имаш такъв тип абсорбиране, знаеш вече къде има играч. Другото, което е важно, трябва да се отчете, че доминанса е горе, което значи парите са там, долара няма да крашне скоро. Много други неща, които не чисто трейдърски, ако си ги наблюдаваш, не знаеш за какво става въпрос. И си ти помага като сигнали, да не говорим за всички метали, които тотално занудиха маса хора. Толкова време трябваше да се вдигнат тези метали в един момент за няма една нощ, две. Си приключиха 2 трилиона, изцяло излезнаха от тях. Ето това е много показателно, защо не трябва да ходваш, особено в такива нажежени събития, въобще среда, която ти показва много ясно, че трябва просто да прибираш профити и да не вярваш на пълни глупости, които бяха тогава по мейнстрима и въобще всичко свързано с този тренд, когато се билдна. Но това е нали, разликата между хората, които търгуват, реално искат да се интересуват, да се образуват, да си работят в тази посока и хора, които просто чакат някой нещо да им каже и си оставят парите и това е. Така че това ще е наказанието за тази година, особено холдърската част в една нова светлина можеш почна да поглеждат вече пазарите, нещо, което се говореше от мен много пъти и миналата година, 2024 края, че просто влизаме в една друга ера на крипто. Говорим за изцяло трейдърски пазар, което не е лошо, не знам, защо хората трябва да го разбират лошо и да се делят на ходори, на трейдери, ние били такива, не знам какво. То просто е една еволюция на пазара, което е съвсем нормално, когато има други капитали, друго поведение. Не знам какво толкова не е нормално се вижда в тази посока, че нали, се разделят някакви общества и пълни глупости още от едно време. Това е общо взето. Преминаваме към по-важната част, тренда, който смятам, че ще се раздвижи по този начин идните месеци. Пак ви казах на лято, година 2, първата половина, втората половина, нали, спрямо войната в Иран, ще има какво да се случи. Апдейти не правим по YouTube, казвал съм много пъти, даже виждате колко късно, тъй като аз работя по много други неща спрямо платформата и другите. Тя вече е готова, хората могат да търгуват директно на нея. Не говоря хора, които са по мои къстъм стратегии, тъй като тази платформа е свързана само с мои къстъм неща. Всичко друго е в лайв, така че който иска може да пита в лайв, да се говори с хората в лайв, които търгуват, правят, струват и всеки божи ден. Говорим самия пул. Тази седмица прояви може би до към края. Нали, генерално виси лонг от последния билд, къде е билда.
Той 8 часове всъщност е това, който си остава за тренда като основа и 70-ката, която си говорихме, което са няколко OGB-та, OGB двойки, тройки, къде са. Така обаче горе трябва да има друг AL къде, 8 четворката. 8 четворката. Това е другия рекурен пул. Това е реално целият, тук са изкарали, нали, рейнджи, който си говорихме, ако, нали, това се държи така нарек. За лонга до 90, 84, 90. Тоест, 90 как ще го горем, 90, 94 ще бъде основен таргет тия близки 2 месеца. Преди лятото вече да настъпят някакви... Макар че аз мисля, че първите 2 месеца на лятото, те, които идват, ще бъдат доста добри. После вече, нали, все още това, което съм говорил за по-сериозните етапи на войната, които могат да влезат точно помежду така. Трябва да се внимава, това ще го следим. Но на първо време фокуса е лонга и това да обера тия полове горе. Тук с OG Level са най-лесно ще го, нали, го показвам, защото знаете OG Level са специално за дроп и въобще целият сайкъл на ключове полове се разделя много добре. Иначе погледах аз тук. Тренд 3.0-та. Също добро комбо, и преди съм го обяснял. Тренд 3.0-та, където да погледнеш от аутове. ACHG, нали, казах ви, по-хубаво си ги оберете, защото те в момента са точно на тия зони, които трябва да се обират. Ето тук Z1, Z2. Имаш буквално рейндж около 35-45%. Точно тези ключови зони, които са за акумулации по стратегия. Хубаво да се обират сега, соло особено, нали, говоря за особено големите капитали, тук вече са взели един много добър таргет, който е OG Low Buy, т.е. вече в последните дена от аномалията. За мен тук сола се акумулира задължително, т.е. тук трябва да се вземеш и да се оставиш евентуално за 55-60 долара на сол, ако лято се реализират тези неща, свързани с войната. Има някакъв мас дроп и така нататък. Това е процент и смятам, че трябва да се случи. Мютнат си, ако нещо обясняваш, а не просто си черташ. Кое? Да, бе, аз бях си мутнал просто микрофона. Това, което иска да ви кажа, че... Тук, по-ще го гледате това на видео, защото сега ще го запиша. Работи се изцяло в лонга на BTC в момента. Аутовете си ги обирате. Иска да гледам дома добре напълно. Тоест той си задържава рейнджа, въобще всичко, което е нужно трябва да се случи, се е случило. За BTC-то чая да го махна това да видя. Ще влизаме в ключовата зона на Дейли, това са подвижните голдени. Така ще работят за мен лято точно в тази сезоничка. Ето е 9.5, 9.4, където се казах, реално тя се е разпънала малко, 9.6. За мен това целият пул ще се вземе. Ето къде 90-94. Първо говорим за голдена, той всъщност съвпада с тази ликвидност тук. Тоест могат да се направят спокойно, макар че не е точно така, по-скоро ще опитате един лек може би нагоре. Тук ще видим как ще реагира самия голден. Ключовата зона за реджик е тази. Тази ликвидност се обере, имаме тук още 2-3 такива малки ликвидни OGB тройки, къде трябва да се вземат. Къде са. Така че, да, 90 си остане, може би,
87,90. Трябва да преберат цялата тази ликвидност в основа. Ако тук навлезнат известни новини или нещо покрай войната, примерно пък по-рано се разгорещи, макар че пак ви казвам, според мен тия близки 2 месеца 8,490 как ще се вземат, бързо ще се вземат. Ще останат просто в рейнджа, т.е. имаш два основни пола, които се пазят. За момента това е 7,4 и 70-ката, която е основа въобще генерално на целият този тренд до момента, който е билнат. Тук имаш един билд, тук имаш една друга основа и така нарък. Тук имаш вече агресив, който е натрупан. И дори помежду нещо ще се случи, ще има просто известен рейндж, който се откри за известно време. И после пак ще го догонят този пул. Така че позиционират се така иначе на аутове. Аутовете са в много добри акумулационни зони. В смисъл, и до сега, който е обирал, прибира по 25-30%, не както е по стратегия. Сега е момент, който може да се разгърнеш малко повече да оставиш. Естествено, като си на профит, спазваш стратегията, вдигаш стопа и така нататък. За да няма увисвания. Торенч ще се разиграе. Най-хубавото, което мога да направите, по-рано да влезна с един много голям кендъл, да взимат буквално 8 четворката, които си мислиш, даже това ще направят. Въпрос на време до края на седмицата да видим дали е то гап. Ще има прибиране или не точно. Според събития или някакви други неща, които могат да допринесат. Така ще тази ликвидност тук, тя се прибира рано или късно. Просто говорим за периода. На тази седмица какво ще правим? Затова се вдигат стопове, задължително. И си действате по стратегии. На късия пас, по платформата всички важни неща, лесно се виждат. Вече са по съвсем различен начин нещата. Аз ще направя видео и за нея. Макар че основно са по стратегии, на вас ви е ясно това. Който е свикнал, просто тук ще му бъде една по-голяма оптимизация на работа и така на което не е малко. Тук този пул беше идеален за шорт, той даже там беше влезнал много хубаво, тъй като има увисване, горе е в ликвидния пул, т.е. в горната зона. Тук вече влизате отрицателните делти, говорим за лоджи делти, това не е традиционна делта, на хората, които няма да се объркат. Така че те си покриват зоничката, ще останат предполагам в нея и пак се прибирате по стратегия част от профит, дигат стоп и така нататък. Всички това внимание, ако го обяснявам. И дори на по-големите дадоха, мога да кажа, доста добри входове. То се е абсолютен рестарт на пазарите след гличовия момент. Сола Дарик 60-70, тук си има пак акумулация на Сола. Нещо, което все пак се остави ETF, знаете ETF са длъжни да имат ликвидност. Кое знаеш, че може да си ги търгуваш на много добър рейндж. Въобще да ти възстака в портфолиото, говори за long-term инвестиции. Soulink, старите Litecoin, дори сега XRP е добър вариант тъй като да е много добър вход. Аз не съм фен на XRP, но съм обяснявал. Просто в момента XRP има още неща, които трябва да изпълнят и банките и всичко свързано с XRP. Stellar също. Затова сега е наистина много добър момент да се оберат точно тези, макар че аз не съм фен, специално казвам на XRP. Но открия тази възможност. Соло задължително, говоря за хората с по-голям стак. Ако някой иска да участва long term да търси, ако не, цъкате си на рейнджа и това е. Дори да стигнем 90-94, да не говоря. Пак ще има пак се прибират профити, вдигат се пак стопове по стратегии. И вече там се реши, зависи дали ще има дроп някакъв по-сериозен, за да видим какъв рейндж евентуално може да отвори. Пак да се изтъргува. И вече е подготовката за 2027 година, който ще има long-term портфолио, изградено вече, да си остане в позиции. И
Там буквално, ако не си работил по някаква стратегия с дигане на стоп, то много години е така, то не просто си под последните обявявания и трикването на хората, знаете, че просто няма да излезнете, това е. За много аутове може би няма да могат хората да излезнат. Затова основите си остават тези, които бяха потенциални за ETF-ите. Те са описани. Нали, цялата идея за ETF-те рухна покрай Тръмп и всички неща в последствие, които се случиха и войната в Иран и преди това, тъй като те ноември-декември претърпяха голямата аномалия на този глич, който се случи. Или дропа на бътса, тъй като той дропа на бътса не беше нищо особено, той просто беше гличов дроп на моментума, но занули много аутове, т.е. самия депек спрямо доминанси аутове. Това не издържа по борси. Да, има много спекулации, че голяма част от маркетмейкерите са, нали, то е нормално, имат участие в това цялото, но те реално и те го изкупиха, нали, Binance основно има към тях, как да кажа, обвинения в тази посока. Никой не може да знае 100% кое как е, то е ясно, обаче те си потънаха с зверски проценти, говорим на самия дроп, след това и така нарък. Така че ако си бил на профит, нали, няма си стоп или в този момент си няма някъде нещо не се слагал, по никаква стратегия не си работил. Генерално много лошо ще си в батака. И ако някой е увиснал на 60-тука, когато, нали, слезна, имаше хубав алонг и обиране също на аутове, тъй като това за мен си беше чисто паник бутон на определени играчи, плюс маркетмейкери. Не говорим за структуриран дроп и така нарък. Просто беше допълване за вечерта. Нали, ние сме говорили самия лайв вечерта, който е бил на лайв. Такива моменти хубаво се обират, ясно е защо. Оттам нататък вече как се разви T60K, кой какво чака няма значение, то пазара просто се върна с 30%, аутове си имаха известен рейндж, който е търгувал, е взел, който е чакал, със сигурност не му се отразил добре. Работи правилно на тия пазари, защото вече няма такъв тип. Той го няма от много години, но дори и последните заклети ходове. Ще трябва да почакат още примерно една-две години, защото реално за мен 2027-2028 е последната, нали, от този етап от всичките неща, които се случиха активни. Края на 2025 и сега. Ще поставят просто началото на, нали, този рестарт големия. Реално за да пребереш 2027-2028, ако си, нали, заклет ходор, от какво трябва да прибереш. Ако разбира се, тук имаш пари, нали, да купиш, защото ако си купил много горе и си увиснал, няма стратегия за излизане, няма стратегия за стоп, нямаш нищо. Не е ясно какво точно ще пребереш. По същата логика се получи, нали, който беше купил на 65-67к, а пък не е продал някъде след това или не е вдигнал стоп. Той в момента почти нищо няма като профит за тая година. И въобще до този период, нали, ти пак оставя заклет ходър, ти няма да си прибирал профит, не си правил нищо. За ауто няма коментирам, защото аутовете поне 5 аут сезона са обявявани от къв или не, които реално стакнаха маса хора пред причини. 70 си остава основа, 70-74, т.е. те вдигат сега пула. То пул, ако нали, беше преди 6-5-6-7 или 6-8, не помня точно къде го бях описал. Той вече е вдигнат с 5-7% и 70-74 става основа. Тук 7-8 ще го борят, ще го обират, нали, за начало. Те вече се обраха първоначалната ликвидност, те затова и реджекват. Така че Daily Pool 8-4 се остава. Target. Тази графика ще ви оставя. Ще се работи в тази посока. Така тук ако вземат по-рано трейните питори Голдана с
голям реджект, нали, и плюс събития в войната, нещо, ако пак казвам, се разви промеждутъка в този месец и тръгват да връщат, трябва да знаете, че този рейндж ще остане за момента активен, който ще трябва да доизградят, за да могат вече да се вземат половете нагоре, но 90к ще вземем. За мен аутовете вече промеждутъка ще си ги изиграете, дори да прибираш, винаги оставаш процент за нагоре с дигане на стоп, за да можеш да си пазиш, нали, цялата позиция. Няма значение дали си на спот, защото много хора бъркат спота, че като си на спот, нали, няма да имаш стоп и така нататък, ама тази година доста лошо ще ги е порязва и миналата включително. Когато си бил на хубав профит, да си сложиш един стоп на профит, вместо да увисваш и после се чуеш за какво става въпрос. Защото на големия дроп, ако си имал елементарни такъв тип аларми, стопове на профит, най-малко ще да си вънка и ще да го обереш точно на момента нещата, които тогава се открих като възможност, защото имаш много хубави баунсове от този дроп, макар и беше аномалия буквално, нали, след 12 часа събота. За 40 минути буквално, нали, го реализираха този глич. Но какво от това? Въпросът е да имаш механизми да можеш да реагира, защото нали, със сигурност пазара ще те изкара, но ще мога да участваш в лингически да влезеш да се обереш, каквото можеш да обереш. Защото не всички борци тогава даваха да се обират, нали, аутове, но всеки обря достатъчно. Помня и Суиса взе, тогава 0.10. Те си имаха след това много хубав баунс. Така че това не е нещо, което се случва за първи път, просто се случва много рядко. Но не значи, че за последен. Гличове винаги в борсите, големите играчи винаги ще търсят начин да прецакат под някаква форма. Това е неизбежно. Само твоите механизми и майсет могат да спаси реално да си добър участник на този пазар, няма че дали съм спот, пък фьючерса не го броим, защото фьючерса трябва да си още по-внимателен в тази посока.